И какво става, хора? Днес ще снимам с новия ми Texture Pack Adventure Quest. Соплекс съм на Creative 2, няма да правя нищо съществено, просто исках да ви покажа новия ми Texture Pack. Той не е много нов, но за мен е. Ето как изглеждат диспенсерите, пажената, стълбите, всичко, вълната. Аз му показах как се сложи Texture Pack. Да. В момента съм с Николай, ако не сте разбрали. И малко килимчета да приличат на сняг на звучени. В момента съм с златен меч, меча на Фин. Нищо не сте много, нищо не сте видели. Сложил съм си брони отцветени. Ето вижте. Това са кожени брони, просто много готино са направени текстурите. Това е метална врата, малко прилича на дървена, но не е. Това е казан. По принцип... Казан. Ето тук. Изглежда като кош за буклук. А диспенсерите вече вземат да ме плашат. Защото са си плашещи. Ето стъклото и леглата. Никой няма да ме види, никой не. Texture Pack е много полезен според мен. Чак полезен не, просто по-скоро е за забавление, но е готин. Не! Твоята! Твоята кожа е под моя нож. Или твоята кожа е под ножа и двете стават. Вижте как ми изглежда колата. О, релсите са много странни, нормалните. О, това искам да го видя, искам да го видя. Да, малко трудно ще се ориентирам. Количката е малко странна. Но нека да видим как. Защо в количката има петно? Бати тъпото. Количката има петно. Еба си му тъпото. Да. Не! Щупих релса, където не. отдолу. Ко? Не. Да, релсите изглеждат ето така. Хубаво, чакай, аз такова чакай. Твоята кожа. Искам да видя другите хора как Ендер честа прилича на някакво бяло нещо, което не мога да разбера какво е. Прилича малко на глава на кит. Това е нещо като глава на някакво същество или нещо такова. Да, глава на някакво същество, но не се знае на какво. Казаха ми, един мой приятел ми каза, че тиквите изглеждат много готино, но още не съм ги намерил, защото не знам точно как изглеждат. Нека да напишем в търсачката тиква. Аз съм на български, ако не знаете. Не бе, не знам. Тиквата прилича на Бимо! Светещата тиква прилича на включен Бимо. Георги ми каза, че има игра, която е направена така, че да се движи, а тя не се движи. Но тиквите изключително много ме кефят. Бимо и изключен Бимо. Малко ме поизлага моя приятел, но няма нищо. Вижте. Защо не мога да сложа Бимо на главата? Ще му простим. Да, ще му простим. И не мога да се сложат Бимо на главата, сериозно. Тук нямаш право да сложиш тикви на главата в този Texture Pack, не знам защо. Ето, да. Общо това е за Texture Pack и сега нека да се телепортираме до някой. Тъпа. Спечелих. Искам да видя хората как, може би, как. Началото ми изглежда хората. Началото ще ви изглеждат хората, ако играете в сървър като... Ако ще теглите Texture Pack, ще има линк на Texture Pack в описанието. В началото хората ще ви изглеждат малко като Фин, но после ще се оправят, както при мен беше. Имам предчувствието, че на този главата му се отваря. Да, точно така е. Устата по-скоро. Съндъка се изглежда като малко по
картина, като гледам. Съндъка... Това е много готино. Като направиш голям съндък и черепче. Има. Печката. Изглежда като... Изглежда като печка от реалния живот малко. В следващия клип ще покажа друг текчър пак, Real Life. Надявам се да е готин. Не съм сигурен. Искам да видя новите картини. Главата на Крипър е много странна. Нека да видим всички глави. Така. Това е главата на Крипър, дето прилича на зомби. Главата на скелет се прилича на скелет. Вид на скелет е червен скелет. Просто е глава на зомби и то прилича също на зомби, нормалната глава е бъгната и половината няма, и освен това няма лице. Малко странна тази глава. Може ли да се слагаме глави? Може естествено. Това е Майнкрафт. Тиква не може, ама глава може, да. Нека да видим как ще изглежда нормалната глава върху нас. Честно, това ми изкарва ангелите. Много е грозно. Да, по-добре не си слагайте нормална глава, когато играете. Нека да разгледаме и нови картини. Да видим. Тази картина е някакво летящо нещо, НЛО. Това е ръка. А пак НЛО-то, що се повтарят, не знам. Това са две ръце, които се дават 5. Това е наистина много голяма картина. Това е супер противно. Тия двамата са си изкарали сърцето един на друг през цялото. Това не ми харесва. Тук е някакъв надпис. Рицар. Пак те са сърцата. Джейк. Така целуват Джейк. Това е по главата, това е странно. Някакъв чичко. Пак е нелото. Друг чичко. Горичка. Някакви уравнения. Пак горичка. Просто зелена рамка. Кексчета. Странно мръзна. Може би няма повече картини, но като гледам тук и показвам, че има картина на Фин Джейк прегърнати заедно. И ще пусна пауза, докато я намеря. Я вижте да е отбор. Тази е готина. Готово. Тази е на някакъв странен кораб. Някакво бебе и госпожа. Пак кораба. Някаква странна жена. Май това беше от картините. Нека да продължаваме нататък. И това значи към края на клипа. И така, хора, това бях аз, Фин. Възкам се, да бях да клипа 12. Абонирайте се. Дайте палец нагоре. Линк за канала на Никито ще има в описанието този път наистина. Не мога да повярвам, не. И ще се видим до година. Няма. Съвсем скоро ще снимам пак. Час. Добре, аре. Аз съм самичък от моя отбор. И какво като си самичък? Ами бик. Финината!